Аз съм Васко. А аз съм Влади. И това е Legal Mini. Ние сме Line LegalNet и в тази поредица от видеа ще си поговорим за някои от основните правни проблеми, с които съвременният бизнес се сблъсква в ежедневието си и които са част от нашата практика. Ние сме екип от консултанти, които обединяват своята експертиза в сферата като електронната търговия, интелектуалната собственост, защитата на лични данни и блокчейн. Ние вярваме, че пресечната точка между правото и технологиите е недостатъчно коментирана, но ще бъде от все по-голямо значение за бъдещето на бизнеса. В този пилотен епизод ще си поговорим за електронната търговия и какви правни рискове крие тя. Ще ви дадем някои полезни насоки относно това как да приведете дейността си в съответствие с закона и да си спестите неприятности като санкции и други главоболия. Преди да подходим към казуса, трябва да знаем къде да търсим отговор. В сферата на електронната търговия най-голямо значение имат Закона за защита на потребителите, Закона за електронната търговия, Закона за електронните съобщения, Закона за защитата на личните данни и GDPR. Тези закони регулират различни аспекти на електронната търговия и дават яснота относно това как трябва да бъде структуриран законосъобразният онлайн бизнес. На първо място, търговците в интернет трябва да спазват Закона за защита на потребителите. Той третира потребителите като икономически по-слаба страна от търговеца и като такава и предоставя завишено ниво на защита. А кой се счита за потребител? Това е всяко физическо лице, което придобива стоки или ползва услуги, които не са предназначени за изпълнение на неговата търговска или професионална дейност. На практика това означава, че имаме лице, което придобива стоки и ползва услуги за своето лично потребление. Ето защо така наречените B2B отношения или бизнес-то-бизнес отношения са изключени от полето на ЗЗП. За тях закона не предоставя това завишено ниво на защита. Тъй като става дума за електронна търговия, от съществено значение е договорът от разстояние. Това е всеки договор, сключен между търговец и потребител чрез средство за електронна комуникация и без едновременното физическо присъствие на двете страни. Преди потребителят да бъде обвързан от договора от разстояние, търговецът е длъжен да предостави по ясен и разбираем начин информация, свързана с основните характеристики на стоките или услугите. Той трябва също така да предостави своето наименование и други данни, включително данни за контакт, крайната цена на стоките или услугите, всички данъци или такси, условията за плащане и доставка, както и информация за правото на отказ и наличието на законова гаранция. Тази информация търговецът трябва да предостави в общите условия или в съдържанието на договора от разстояние. Тя трябва да е предоставена по ясен и недвусмислен начин, който позволява нейното съхранение и възпроизвеждане. На практика, съгласието с общите условия в интернет се предоставя чрез отбелязване на отметка. В тежест на търговеца е да докаже, че потребителя се е съгласил с общите условия. Търговецът също така е длъжен да предостави потвърждение за сключване на договора на траен носител в рамките на разумен срок след сключване на договора. Това най-често става чрез изпращане на имейл за потвърждение. Правото на отказ е една от особеностите на договора от разстояние. По силата на това право, потребителя има възможност в 14-дневен срок от сключване на договора за услуги или от приемането на стоките при договора за продажба да се откаже от договора. Не е необходимо потребителя да предоставя причина за това право, както и да има някаква нередност по отношение на стоките или услугите. За да упражни това свое право, потребителят информира търговецът писмено. Търговецът е свободен да установи процедурата, по която това ще стане, но тя не трябва да бъде прекалено сложна, така че да лиши потребителя от това му право. Но всъщност, може ли потребителят винаги да се ползва от това право? Добър въпрос. Това право не е абсолютно. Има определени хипотези, в които то не намира приложение. Това е, например, при доставката на стоки, които са изработени по поръчка на потребителя, при стоки с кратък срок на годност или при доставка на запечатани стоки, които след доставка са били разпечатани и не могат да бъдат върнати поради хигиенни съображения. Освен правото на отказ, законовата гаранция е друг механизъм за защита, който законът предоставя на потребителя. По силата на това правило, потребителят има право в 2-годишен срок от сключване на договора да направи рекламация за всяко несъответствие между стоката и договореното. Това съответствие може да бъде открито при момента на доставка, при първоначалния преглед на стоката или в хода на експлоатацията на стоката. Потребителят може да иска разваляне на договора и възстановяване на заплатената сума, заменяне на стоката с друга такава, намаляване на цената и безплатен ремонт.
Той обаче не може да прибегне до която и да е от тези възможности във всеки момент. Потребителят може да поиска ремонт или замяна на стоката, което трябва да се извърши в рамките на един месец. Ако бъдат удовлетворени 3 такива рекламации и въпреки това в рамките на 2-годишния срок възникне нов проблем с стоката, тогава вече потребителят може да поиска да бъде намалена цената или да развали договора. Това бяха някои от основните принципи, които търговците в интернет трябва да имат предвид. Законосъобразният бизнес е основополагащ за доброто потребителско изживяване, както и за добрите практики в електронната търговия. В следващия епизод ще говорим за интелектуалната собственост, която е друг важен въпрос, свързан с бизнеса в интернет.